Финал на сериозната опознавателна обиколка, която направи с електромобил по улиците на Ловеч. Първият екипаж в нашия тест-драйв с пилот кмета на Ловеч Минчо Казанджиев и навигатор Борис Червенков, менеджер на фирмата вносител Вромос от Бургас. Може би да използваме случая да дадем думата на господин кмета да сподели своите впечатления, след като изпробва електромобила. Ами това не е една много добра изработка. Смятам, че има своето бъдеще. Смятам, че има своето бъдеще и мисля, че бихме могли да използваме на първо време общинското звено за охрана, тъй като при сегашните стойности на горивата това би било от изключително голям ефект. Да. Както ми прави забележка Милко Недялков, и много тихо се движи, почти няма шум на мотора. Това, разбира се, в кръга на шегата за тези, които разбират от електромодвигатели. И така, тест-драйвът продължава, презентацията на електромобили и електромотопедите в центъра на Ловеч също продължава. Можете да се запишете за нея тук на масата при нашата асистентка. Вече се родиха и първите полезни идеи, както сами разбрахте в тази наша презентация. Сигурен съм, че в следващите часове ще има още интересни неща. Продължава презентацията, тя е отворена за всички жители на Ловеч, за всички гости на града, които в следобеда на 11 септември се разхождат тук в центъра. Достатъчно е да имате шофьорска книжка и можете да се запишете, за да направите едно кръгче тук на площада с електромобил или с електромотопед. Вземете си рекламни материали от масата при асистентката, задайте въпросите, които ви интересуват, ще ви бъде изчерпателно и компетентно отговорено.